Добър вечер! Сега играем за сигурна сума, колко да я кажем. Мисля, че въпросът е доста труден, но хайде 2500 лева, нашите зрители са интелигентни зрители. Та, на кой автор е следното стихотворение? Ако умееш своя дух непоклатим да пазиш здраво, когато всеки губи дух и теб в това вини, ако сам вярваш в себе си, когато в тебе се съмняват, но вслушваш се в съмненията отстрани, ако умееш да изчакваш и да не се отекчаваш, или клеветен, не си служиш сам с клевети, или пък мразен, на омразата не се поддаваш, ако не умуваш и не се държиш надменно ти, ако мечтаеш без да стане господар на теб мечтата, ако мислиш без да правиш мислите си цел, ако успееш да се срещнеш и с успеха, и с бедата, и да бъдеш с двамата измамници еднакво смел, ако останеш твърд, когато извратени се повтарят пред теб изречени от тебе искрени слова, или видял труда на цял живот в праха да се събаря, наново го издигнеш с похабени сечива, ако ти можеш всичко припечелено от теб изцяло да сложиш само на едно подхвърляне на зар и да загубиш до игла и да започнеш от начало, без всякакво оплакване, с предишната си жар, ако общуваш с тълпите и пак достоен си оставаш, ако дружиш с царе, оставайки народен син, ако ни враг, ни приятел някога те уязвява и всички те зачитат, но свръх мяра ни един, ако в минутата летяща безвъзвратно се умееш с 60 секунди да напреднеш в пътя свой, земята твоя е, ти всичко ценно в нея ще владееш. И нещо повече, човек ще бъдеш, сине мой. Нека играта започне сега. Михаил Билалов е роден на 19 май през 65-та година в Русе. Израсъл е в Бургас, но от 14 годишен живее и учи в София. През 89-та година завършва ВИТИС Кръстю Сарафов със специалност актьорско майсторство в класа на професор Николай Люцканов. През 94-та година получава Аскер за изгряваща звезда за ролята си в постановката Мадам Бътърфлай. След това заминава за Франция, където се установява и живее дълги години. Работи там като ландшафтен архитект. Завръща се при българската публика в края на 2009 година с постановката Козата или Коя е Силвия, а няколко години по-късно вече е топ звезда с ролята си на мафиота Джаро в сериала Под прикритие. Можеш да го гледаш и в Разделям двойки по домовете в Младежкия театър, в Прощална вечеря и Името, и двете в негов превод, и двете в Сатиричния театър, в Нощ на Пеперуда в Народния театър, на камерна сцена, както и всяка делнична вечер от 19 часа, само по БНТ. Мишо има две дъщери, Даная Анна и Олга Елена. Много ми е приятно да поканя тази вечер в Нощни птици големият български актьор Михаил Билалов. Нека играта започне сега. Еми да започне. Да започне. Добър вечер. Здравейте, здравейте на всички. Радвам се да ви видя отново тук. И ние отново при нас на гости. Същия рефрен, а? Не сменяем. Докато не станем богати, добре. няма да го сменим. Ами по-добре да не ставаме богати тогава. Богат човек ли си, Мишо, ти? Дали съм богат човек? Да, имам каквото ми е необходимо. В смисъл не си алчен. Да, имам, задоволявам се с това, което ми е необходимо. Поздравления за новото ти правопощение. Много аристократизъм, много класа, много си понякога това звучи зле, безпощаден, нали, като науча. интелигентен. Но това, което искам да кажа, че аз бях също толкова изненадан от предложението на БНТ и на продуцента да правя това нещо.
колкото и всички мои приятели познати. И с удоволствие се съгласи, защото аз много обичах да играя на тази игра. Когато тя започна с почти същия формат в Франция, тя дълго време остана с Жан-Пьер Фуко, който аз харесвам като водещ. И съм я гледал, съм играл и съм бил няколко пъти диванен милионер, както се казва. Нали, от не си дивана дръзвал съм да печелил. отидеш на горещия стол. Да. И съм бил запален с, нали, по тази Диванен игра. милионер, това означава, че ти имаш тип енциклопедична мисъл и памет, така ли? Като всички момчета обичам да играя на различни неща, нали? Не само, трябва да имаш и памет и познания, за да играеш на Стани богат. Трябва да ти кажа, че няколко пъти съм се хващал на бас с приятели, като съм гледал Фуко по телевизията, че въпроса го знам, нали? Не е така и съм печелил басове поне в... Залагания имаш? Бутилка две, какво толкова. Колко му е сега? Да, във всеки случай съм печелил и никога не съм си представил, че мога да се занимавам с това. Мери, има ли право на жокери? Или без жокери стига? Без жокери съм стигал. Ето. Без жокери съм стигал, Още по-непоколебим. но човека имаше късмет. Между другото, той стигна до, предполагам, нещо от рода на 100 000 евро и аз се ядосвах, че не стана милионер. Имаше ли притеснение, че си, както казваме в театъра, втори състав? Тоест, че влизаш в обувките на някой друг? Ники Кънчев беше станал олицетворение на тази игра в И България. сега нямам никакви притеснения. Винаги се случва. Аз съм виждал и в английския формат двама-трима водещи да се сменят. Жан-Пьер Фуко, мисля, че го смениха. Не съм гледал играта от как. Как се казваше във Франция? Киве Ганели Милион. Да. А кой ти се обади по телефона да ти предложи и колко време ти отне, за да вземеш това решение? Христо Хаджитанев, главният редактор, мисля, че ми се обади. Да, той ми се обади и между другото разговора протече последния начин. Аз си бях вкъщи тогава, нали? Не бях в България и той ми каза... Това е интересно, той нарича вкъщи Париж все още. След Да. толкова години живеене между където двете са места. децата там, да. И той ми се обади и ми каза, искаме да ви поканим утре или да ви поканим в Стани богат. И аз казвам, не, аз като участник не искам да... Не искам да участвам, нали. Не искам да участвам. Да участвам, аз съм в чужбина, му казах. Защо отказа да участваш? Не, аз не Да, знаех. ясно, но принципно ти защо отказа да участваш? След като вече толкова пъти на дивана аз не си бях печелил. в България, просто иначе щях да- Чисто физически не можеш да Физически не присъстваш. може Да. да. Ясно. И след това получих СМС. Не пак за от Христо. участие. Не бе, не за участник, за водещ бе. И как аз за водещ. И ти? О, веднага приех такова удоволствие. Това е любимата ми игра. Аз обичам да играя. Страхотно. Нали? Толкова, т.е. не е имало никакво колебание. Какво колебание да има? Това не е колеблив човек. Той си хваща куфара, заминава за Франция, изоставя тук бляскавата кариера на изгряваща звезда по софийските сцени. Айде, моля ти си, изгряваща звезда. Ти знаеш ли 90-те години колко изгрели бяхме? Ти изгря. С театър. Мадам Само да не Бътърфлай. припомням. Празни салони имаше тогава. Помня си много добре. Аз съм Празни салони, девалвация на парите. криза, страшна Луканова зима, това, онова. Коя година всъщност За се кисело случи? мляко се редяхме. за Опашки. Но не ни пукаше, де. Ти не си отишъл поради икономическа принуда във Франция. Не, На 20 отидох, но години обаче- човек не се интересува. Не отидох по... Не, аз отидах по конкретна причина. Имах тогава, трябваше консерваторията да карам, имах една година стаж. Тяхната, нали, театрално-драматична консерватория в Париж. Но, Мишо, ти имаш много драматична съдба. Аз съвсем с много Чакай, обрати. жив и здрави. Слава сме, Богу. С много обрати, с много промени големи, с много значи не ми е било скучно, както се казва. решаващи събития. Като начало произхождаш от семейство на артисти. Като начало, да. Това само по себе си е драма. Произхождам Дали не от е семейство на комедия? артисти, Да. да. Да, произхождам от семейство на артисти, а по-нататък от тракийски българи, ако може да се каже така. Още Нали? по-назад във времето. Което искаш да действително това са драматични съдби. кажеш. Какво виждаме? Това Тези съм аз снимки. облечен като презерватив. Или не. Това съм Дядо Мраз, получавам си подаръците. Да, нямаше дядо Коледа. У вас идваше ли и дядо Коледа? Дядо Мраз му викахме, беше забранено Дядо Коледа. Не му хайде викахме сега. дядо Мраз у нас. Ня, Баш у ба вас дядо Коледа си му викахме. си му викали такова. Детската му викаха Аз съм Дядо от Мраз. такова Това е неблагонадежно руско. семейство. Да, ето аз съм третия от ляво надясно. Заю, Това е бай. като реклама за презерватив от 50-те години. Това е в твоята детска градина. Да, това е детската, да. Какво си спомняш от нея, извинявай? Ми... А това е твоята картичка за мама.
Да, разбира се, да. Тук Всички си, ги правихме. тук си приличаш. Това е класика за всички момчета от моята генерация. Ето това е... От тук стани богат съм, нали, в смисъл Като видиш знанията, слогана, нали, да. слогана и така. Ти добър ученик ли беше като цяло? Отлични бях. Отличник. Да. Град Монтана днешна, тогава Михайловград, където майка ми беше актриса по това време. Това е класическата гимназия. Тук с приятелите му от класиката. Виждам много приятели. Ето професор Кирил Павликянов, който според мен вече трябва да е академик, трябва да го питам да не стана, който е най-вдясно, момчето с половера. Евгений Зашев, който е един изключителен мозък, най-вдясно, който ми подари наскоро една чудесна книга, която много обичам, който е преподавател на маса народ от класическата гимназия и с когото сме приятели. За други бих могъл да говоря, но да речем класа ми беше Аляк Попов, например. Той има доста добро чувство за хумор. Той така щеше да си изяде боя от Гергина Тончева, директорката на училище. Прочутата директорка на класическата гимназия. Легенди сме чували за на тази. пътя за Делфи го бяха свалили, защото прочете разказ, който не беше много политически коректен спрямо времената. Къде си бил войник? Мусачево и след което турската граница. А това вече играем тук играем по Дюма, ми се струва тримата мускитари. Къде ги играете? С децата. В училище? Училището някъде. Мисля, че пред нас. Това е Монтана, град Монтана в едни... Майка ти и баща ти, те не подозираха, че ти можеш да станеш толкова добър актьор. Аз самия не съм го подозирал, разбира се. Аз никога не съм искал да ставам актьор. Ти какъв искаше да станеш? Археолог. Нещо, което с баща ми бяхме установили още когато влязах в класическата гимназия. Той ми каза, виждам те като Шамполион, втори Шамполион, в Египет, непозната азбука, ти да го откриеш. Шамполион е бил невероятен математик, не знам дали знаете. Франсуа Шамполион, и ти също, този, нали? който фактически намира ключа към египетски иероглиф. Да минем към играта на знание сега. Да минем, да. Да, аз бях. Разбира се, когато се откри класическата гимназия, за мен беше чест да вляза като провинциално момче. Беше трудно, нали, идвам. Бургазлия, ходи Монтана, Русе, не се знае откъде. И от 14 годишна възраст, фактически, дойдох тук. Тоест, ти си дошъл в София от 14 години с брат ти, нали С така? моя брат, да. И живеехте на улица... На улица Раймон Дадиен. Това е френска партизанка. Това е резистантка, така наречена резистантка, Раймон Дадиен, която по време на войната Тихо мъртвият френската казал, съпротива не се комунист. хвърля пред влаковата композиция, за да позволи тя да бъде взривена, доколкото знам. Но вие сте две деца, нали така? Колко по-голям беше брат ти от теб? 10 години, да. Тоест той не е бил толкова малко дете, когато си дошъл в София. Не, той искаше да бъде, не знам защо, така и не разбрах, кинокритик. Той много гледаше кино и аз първите ми неща от историята на киното ги знаех много преди да отида в специализирания институт тогава. Ходихте ли на лекториите в Кинодружба? Точно, с Тодор Андрейковски. Кинодружба, това беше едни програми, които ходихме заедно с него. Беше Първо страхотно, френско между кино, другото. немски експресионизъм. Всичките големи филми сме ги изгледали там. Правиха точно тези програми, които днес са запазени за щастие все още в Латинския квартал в Париж на едно място от 50 кина. Остана само едно, да. На къде върви До света? Сорбоната. На там, да. Защо? Французите Идея точно. нямам. Какво писмо ти е написал баща ти, когато е разбрал, че играеш мадам Бътърфлай в театър София? Онази легендарна А ти постановка откъде го на извади Здравко това, да? Митров. Си предполагам, че съм го Ровя. изказал някъде. Имах, Не съм как да ровила из кажа, писмата ти, за съжаление, но и неблагоразумие не бих по искала. всеки път, когато нещо се случва, аз съм, как да кажа, се хвърлям в него, без да разсъждавам защо точно и по какъв начин. Просто ми харесва. Имаше една роля, М. Бътърфлай, която според мен Здравко Митков ми е предложи на трето или на четвърто място, ако не се лъжа. Той беше минал през колеги, които му отказаха тази роля. Защо му отказаха? Защото в края на пиеса героя се съблича. Предполагам, това е била причината. Аз нямах какво да крия, тъй като смятам, че човешката анатомия ми е ясна още от, нали, когато сме учили мъжа и жената интимно, така че нямах проблем с това. И се съгласих Мъжът да и играя жената за интимно е в основата на сексуалното образование на всички нас. Да. И се съгласих след опити. И след като излезе, нали, тази пиеса,
получих писмо от баща ми, който беше дочул, че аз съм го направил, нали, този персонаж много добре, именно защото съм хомосексуален. Това са слухове, които са стигнали до ухото му. Нали? Точно ти няма как да те с типичния заподозрем, наш че си хейт, някой се изразил благо върху мене, нали? Той така, защото така, нали? Мишо е известен ценител на женската красота, така че надали да може някой да те заподозре точно в това, но... Да кажем, че не съм обърнал личната си резба все още. Имал съм това, но имал съм, как така, недвусмислени предложения, но просто не ми харесва. Нямам необходимост от това. Той ми написа едно дълго, морално и доста тъжно писмо. Тъжно писмо. За това как от мен е очаквал някакви по-стабилни неща в живота, като например да не се впускам в театър, а да... В археологията, както Археологията, казахме. както сме си говорили, но понеже съм бил мързелив и тъп, е трябвало да мина към професия, която никой нищо не знае. Актьорската професия. Защото според него, както и според мен, вече, това е обща професия, която ти не знаеш нещо специално, нали? Знаеш някакви такива неща, ама не е да свириш, примерно, като колегата, като музикантите. Не рисуваш, нямаш техника да нарисуваш. Нещо горе-долу знаеш. Ходиш по хората сцените. горе-долу викат, те знаят, ама не знаят добро ли е. Така че, какво ми се правиш, нали? Въобще къде, нали, да. И не на последно място... Какви са ползите от брака? Чакам да чуя аз. Ползите от брака, за това как един мъж на моята възраст трябва да мисли вече за брак. За семейство, за сериозни за неща, какви си без да ми каже, че някой му е казал. Да, и ти се Но аз чудиш откъде ти дойде това. подозрения в писмата му. Подозрения в писмата му. Може би това беше последното писмо, което той ми е написал. След това се видяхме, разбира се, изчистиха се нещата. Как може да има Аз даже подозрение? разбрах и от кого е дошло това нещо, но няма да го кажа. Няма и нужда. Не. Как може да има подозрение към човек, който слуша Металик? 92 година, когато излезе парчето. No matter how far, couldn't be much more From the forever trusting who we are, and nothing else matters. Never open myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I just say, and nothing else matters. Just a secret I find in you. Every day For something new. I'll open mine for a different view. And nothing else matters. Never care for what they do. Never care for what they know. But I know. So close, no matter what you from the heart, forever trusting who we are, and nothing else matters. trust that seed that I'm finding you. Every day for something new. Open mind for a different view. And nothing else matters. Never care for what they say. Never care for games they play. Never care for what they do. Never care for what they know.
Да. И какво става сега? Значи ти живееш в София на 14 години, абсолютно си скъсал с всичко познато, с всякакви навици, в ново училище си. Това не е лесно. Въобще майка ти как те пусна? Аз не знам. Ами, аз бях с брат ми, той беше някакси, нали, Патрон. доста милитаристично настроен към мене. Това, че бях в София, на практика аз почти не знаех къде да отида. Как, освен това, тогава в тези къщи нямаше баня, което беше най-любопитното. Къде се къпехте? Централна баня. Кой знае какво още се въртяло тогава в главите ви, но да поканя първият ти изненадващ Жокер. гост, приятел. Окей. Нещо за Да Созопо, те запита китари. нещо подсещащо. Нещо Лъшате за ми Созопо, кантаре. Китари, лъшате ми сега. кантаре. Доктора, Да. ела бе. Това е... Те са ученици от класическата гимназия, но Доктор приятели Иван до ден... Йорданов се извикал. Това е доктор Иван Йорданов. Не знам как си се сетила за това. Ние с тебе не се виждаме, освен да идваш по емисии. Така, Поробих се, имах помощници. обаче това ми е скъп приятел. Това е... Да, Все едно, че и си то покажа. още от дете. Какво още от дете ли? От 79. Най-скъп приятел. От бебе. Не до там стигна, че той... Аз нямах у кого да оперирам милите уши на дъщеря ми, която е наследила моето ухо. Но за мен става, защото аз съм мъж, ма за едно момиче. Ето го човек. като... Най-добрият специалист в България в Уши на тази. Оскаро. Известен в цяла България, в Англия. Е страшно. Докторе, за нас е истинско удоволствие. И за нас е Какво се удоволствие. случваше в тази легендарна гимназия по ваше време? Ами весело беше в гимназията. Бяхме много задружни, много сплотени. Имаше един бунтарски дух да, там. Да, бяхме малко по-различни. по-различни Не ходехме бяхте. с униформи, Така примерно е. с дълги коси ходехме. Весело Станахме беше. си приятели, всички си И останахме. си поддържаме Ще връзка, това е хубаво. И дълги после години. как стана тази смяна, да кажем, на пътя на кариерата при Мишо? Той кандидатства, доколкото знам, класически филологии, нещо не се Аз получава. кандидатствах, аз кандидатствах източна филология. Кандидатствах с японски, за японски, иска да уча японски. И ме скъсаха на български Този език и твой интерес се литература. разви в последствие. Да. Да, И какво? скъсаха ме на български език Как и може, Мишо, литература да на те любимата скъсат? ми тема за Ботев. Как е Която аз възможно? мислих, че знам. Нали, много разбира добре, се. обаче не ми стигна бала там. И тогава Ами тогава имаше две опции, или да Отидеш войник? изчакам още да бачкам една година. Нали? Бях си намерил работа като преводач такъв гид, руски и френски. то още тогава знаеше много добре френски. Да, руски и Как френски. научи и аз френски бях- в класическата гимназия? Не, то от баба ми на мен дойде. защото тя Нивото е- на езици на Е, чужите беше много високо. Неблагонадежна класически. баба. От не само неблагонадежна това, аз фамилия. ходих от малко на урока и тя Ето. беше с такова възпитание, но и при нас ние учихме на нивото на френска гимназия. В самата класическа. Френски, Както немски, те английски. ти беше английски паралел. бяхме английски, Полиглот. да, абсолютно. Беше и ние бяхме в това. Той беше С клас, аз бях. И само по футболното такова се, в смисъл на футбол. Играехте ли И на футбол? волейбол много се играехме, биехме. да. Да. Ти играеше футбол. Аз бях задължен като си. Как ще няма да Обичаш да играеш футбол. Не, че обичам, ама защото от С клас беха малко слабички. Аз и бих си трябваше представила пак, че би играл шах. Как слабички сме били. Така е, в смисъл. Да. Слабички. Да. И какво стана? Да. Докато чакам, бях се запознал с едни витишчи тук и те такива. Симпатяги. Симпатяги. И викам, то там не се учи много. Мисля, няма какво се учи, влизаш така без, нали? И вече ми беше писнало да ми Залягаш над повтарят и учебниците. това. И дай да разпусна малко. Те ме вкараха вътре, отмързах, но продължих друго. При професор Николай Люцканов. При Един професор, легендарен да. клас. Да, то не се оказа толкова лесно, колкото Така аз съм ти си се го струваше. представила. Да. Разбира се, тогава имаше и други критерии и така. Точно преди да влезем в армията, изкарахме сами в къмпинг Златна рибка на празен плаж, палатка, 15 дена, Да. с една китара и каквото може. И това ни Рай. беше пред казармения. Да. Рай. Да, рай. Да. Вие и 20 почитателки. Нямаше почитател. Без Празен почитателки. плаж. Нямаше никой. Ето, като заговори за Да. предказа. Ти къде си? Аз съм някъде, мисля, че ето ме там
Преди армията, да. Мишо играе в един... Верно, Светката той не преди. играе в една от главните роли, което явно тогава също го е обиждало, но нас пък като зрители сега се чудим защо е било така. В Сега на къде на Рангел Вълчанов, един великолепен филм, който беше много голям експеримент, смел експеримент. Вие сигурно сте го гледал там. гледали сме. И майка му и брат му са го гледали, нали? Тогава казали, че Да. що не вземеш нещо по... Що не вземеш нещо по-солидно? Пак да се върнеш към... Нали, сериозни работи, нали. Така, че не ставаш, ама поне да вземеш нещо. Да. И какво? Всъщност той после в известен смисъл послуша съвета им, отивайки във Франция и изцяло зарязвайки тази част от своя живот, актьорското майсторство, започна да се занимава с съвършено различни неща. Луда глава. Вие тогава кажеш. поддържахте ли връзка, докато ти беше във Франция? С Иван, нощта си? не, тогава не. тогава не. Тогава това беше 90-те години, края. 90-те години, да. Края тогава всеки беше тръгнал по различни пътища. От моя клас видях единствено Люб Чуморчев в Париж, който беше тръгнал в IT технология и се занимава с лингвистика, IT-лингвистика. Следващата среща със сигурност ще е знаменателна. Да видим какво ли си е мислил този човек. когато Сещаш се е ли видял се за кой първи прави път на най-хубавите екрана? кюфтета? Какъв е вашият въпрос? Мишо, сещаш ли се кой прави най-хубавите кюфтета, попита тя. Стамена Димова. Да! И това е тяхната любима учителка от класическата гимназия, госпожа Стамена Димова. Май се събрахме от нашия випуск. Госпожо Димова, много ви благодарим, че дойдохте, защото съм сигурна, че тези две момчета са много щастливи сега. Щастлив ли си? Вие сте му любимата Дълбок учителка. въпрос винаги. Относителни отговори не давам, дадете видя много. И аз също, и двамата. Това е все едно най-вярната стража. Йовкова героиня съм в момента. Здравко Митков е видял в Мишо голям актьор, големият актьор, който той е. Явор Гърдев пък го, както се казва, извика обратно в България, защото той май беше решил да не се връща повече. А вие, вероятно, сте оказвал голяма роля в неговото изграждане, когато е бил малко момче. Какъв беше той като малко момче? Беше си това, което е и сега. Едно артистично момче, нежно, внимателно, с желание да бъде кавалер. Това съм го запомнял. Както и Иван. Можете ли да кажете, когато имате един клас пред себе си, кой какъв ще стане? Вижда ли се това по някакъв За начин? ставане не. Защото това са житейски обстоятелства понякога. Но какво предразположение има, бих могла да се насоча. При него, при Мишо, действително съм мислила, че може да бъде артист. Той си бил и тогава много артистичен. И във вашите часове. Беше. Непослушен? Той си беше артистичен изобщо. Часове, извън часове. А пееше ли, свиреше или по какъв начин се проявяваше? Рецитираше, пееше. Ние пеехме О, хора на китара, гимназията, не, хора китара. на... О, Много Беше важен солист на детайл. хора даже. А какво ми Сериозна пя? работа. Хората на гимназията, освен че сме си пели неща, нали? Кажи какво пя, когато свършвахте? Коя песен ми пя на ухото? И Иван беше с една китара, той. Ходехме Иван двамата основно. си. И той ми пееше там песента, кой разплака. Покрай доброто него съм момиче. учил да свира китара. кой разплака доброто? Доброто Ако ми. искате, заповядайте с китари. Ние също имаме китари. Да, Веднага ще с радост Ще ще ви чуете. Ама Иване помни. Помниш ли? Иване, искате ли? Кой разплака? Моля ви. Не, по-добре това малкото казино до морето или хора Малкото казино до морето. Идеално Долу е. морето, малко. Прекрасно. Кой разплака доброто момиче е за тебе, нали? Аз... Защото ти обичаш това. Да. Кой разплака доброто момиче в крайна сметка? Те. И Малкото двамата. казино до морето в малкото казино. Идваха моряци отдалече, За да пият своята чаша с вино. Идваха приятели рибари, идваха приятели рибари, весело весело посрещани от всички.
Идваха момичета за смяни, винаги с измачкани полички, с очи добри като зората, с сърце като нощта лъчисти. Всички ги посрещаше добрата песничка на цимбалиста. Той докосва струните игриви и запява цялото казино. И сега са много по-красиви всички думи за любов и вино. И сега са много по-приятни, всички хора някога противни. Слушаха момичетата златни, заблестяха бронзовите гривни. И накрая всички възхитени, в груби ризи, в смачкани полички, мислеха, той свиреше за мене, а той свиреше за всички. В малкото казино до морето, до морето в малкото казино, идваха моряци отдалече, за да пият своята чаша вино. Това е Христов Отев. Христов Да, Отев, да. това трябва сериозно да се изпълнява. Разкажете за нейните часове. Защо именно тя беше любимата ви учителка? Откъде да се започне първо? Откъде да се започне? Откъде да свириш? Защото госпожа Димова цяла книга издаде за учениците и за това нещо. Аз, може би, имам две учителки в живота си, едната от която не е тук, която ме научи да чета и да пише, Венета Иванова в Михайловград, и след това Стамена Димова, която беше толкова добра към нас, която е дала за цяла генерация, е дала освен как да мислим, да бъдем добри, да бъдем по-дълбоки, отколкото можем. Възможност просто да тръгнем по живота по една друга така, която ме е вдъхновила да прочета Панчатантра по невероятен начин. Гилгамеш, нали, епоса индийския, която ме е вдъхновила Асиро-Вавилонски епос да го изчета. Омир, която ме е научила да чета. Любовта към гръцката поезия, към гръцката литература. Изключително. Това съм научил от нея. Малко по-малко българска литература, защото бях по-голям, но средновековна литература бях послушал. Един друг епос я занимава нея в момента. Тя е много тъжна и аз си обещах, че ще заговорим за това. За абсолютно беззаконната сеч, нали, вековни не, ама... Автори в момента, да. Почти вековни дървета. Около нейната фамилна къща в едно българско село. Ами това е болна тема и за двамата. Сега тя ще каже повече. Това е болна... Панагюрските колонии, където баща ми 30-те години е направил втората вила в колониите. Баща ми е Вергил Димов, политик. Последното правителство на Муравиев, съден от Народен съд, 10 години в затвора, доживотен беше осъден. Ние изселени по България. Нали, накратко казвам. Тогава, когато стана 9 септември, в навечерието на 9 септември съм била на тази вила. Била съм на 8 години. И сънувах преди 9 септември, сънувах всъщност 9 септември. По образа на един червен бик, който гонеше цялото ми семейство в една гора. И всички се катерихме по дърветата, а баща ми с един вестник бъдеше бика. Тоест много убедително. Пророчески сън. Да, пророчески сън. И сутринта се събуждам, казвам на майка ми, тя завърта копчето и това го помня. И чуваме гласът новото правителство, Кимон Георгиев и така нататък. От тук споменът ми изчезва, криехме се из Пловдив. Тази вила след това я конфискуваха. Борчетата бяха до кръста ми. Тогава големи, високи, когато бях на 8 години. Когато отново видях вилата след 12 години, те бяха станали огромни. Сега те са над 90 години. Огромни, здрави, прави дървета. Целият двор, всъщност, това е общинска земя. Собственост е само където е вилата, но всичко бяхме насадили с борове, които станаха вековни дървета. В интерес на истината, конфискацията не беше повредила вилата, боровете си седяха, това, което беше заградено, но сега панагюрският кмет продава едната част от двора на някого, без да ни съобщи, без да попита дори бихме могли да го купим самите ние, но явно тук става дума за самите борове. Съобщиха ни хора, че ни са отсекли дясната страна на двора. Всичко в нея. Там са 32
огромни бора, над 90 години, здрави прави дървета. Аз не мога да спя от тогава. Просто това е някакъв ад. Останали са само такива дънери, които не може да ги обхванете с ръце. Мишо, когато го видях за първи път от Франция, завърнал се току-що да репетира Козата или коя е Силвия, каза, аз знаеш ли, че всъщност съм ландшафтен инженер и се занимавам, имам архитектура озеленителна завърши, фирма и съм архитект и имам такъв бизнес, вече въобще не съм актьор. Тоест ти си много вътре, така да се изразим, на уличен език аз в как тази кажа, тема. Аз разбирам и с мен разбирам какво казва с всичко. Това е ясно просто. То няма Метафората е такова. чудовищна. Но просто се превърнаха много места, които аз обичах тук в пустиня. Абсолютно. Това го виждам на пръв поглед, когато се прибирам всеки път. Нали, всеки път има неща, които вече ги няма. Къщи, и има някакви грозни паметници на къщи на тяхно културата. място. Не говоря. Падението е страшно. Аз въобще не говоря, даже тук не е мястото, но понеже хващам това. Засеченето е на едно дърво в нормална страна, говоря все още, ние сме много далеч от това, е цяло градско брожение. Знаете ли за какво става? Ако вие отсечете в собствения си двор във Франция дърво, идва специална служба, която ви осъжда. Директно, без съд. Добре, преди години ние искахме да отсечем един бор, който ни надигаше стълбите. Предполагам, че законодателство все още съществува, защото аз съм спорил на тази тема с много приятели. Да, има го, но никой не спазва законите. Тоест, вие имате имате ход. Ма боровете ги няма. Така е. Те са посечени. За съжаление, Това е посечени, като Ние все ще едно отидем и ще бойно посадим поле. нови на тяхно място. Значи цяла една генерация, която посади тук и работеше, за да направи масивите, горските масиви, за да няма наводнение, да възстанови тези масиви, речните масиви, да ги сложи специализирана растителност, която да задържа ерозия. Свлачище. Свлачище, всичко. Те първо предстои в България. Добре дошли. Чувствам се като Войчо Ваню на Чехов. Доктор Астро. А не казвам, че съм еколог. Въобще не съм еколог. Не Това ми е става дума за това. професия. Става дума за запазване Аз на мразя природни екологията, богатства. даже. Дето се казва, те са атрактивни и за туризма, и за всичко, нали? Те са имайте прекрасни, предвид. това боровете е нещо Имайте предвид, че прекрасно. тогава, когато беше Слънчев бряг, имаше гора в Слънчев бряг. имаше. Отидете в И Слънчев на бряг да Златни я поемете. пясъци имаше гора. огромен. Не, само да кажа, че бурята, 2000-та година беше, според мен, бурята, голямата буря в Париж. Аз тогава влизах, стажувах в едно предприятие, което трябваше след бурята, изпадаха много дървета, направо вятър ги отнесе. Огромни дървета в Болонския лев и в Венсен. Държавата ни хвана, значи всички стажанти 4 месеца сме съдили. Трябва да се действа, да засадим на тяхно място от вашата страна на оградата нови 30 дойда да бора. ти заседя твоите неща. Да, искам да Спа ще помоля има, каквото искаш. Мишо да чуе следващата си изненада. Partirono le rondini dal mio paese freddo e senza sole, cercando primavere di viole, nidi d'amore e di felicità. Lasciarmi un bacio senza un addio fuggire. Non ti scordar di me, a nove t'avevo legati a te. Io t'amerò
Заповядайте, заповядайте. Това са Ти приятели си на направила такъв Мишо. ресърч, че просто... Здравейте. Страшно ви благодаря. Заповядайте. Светло, и ти затова не ми се обаждаш няколко Крие се, дена. крие се. Крие се и той се крие. Разбрах най- всичко, разбрах цялата комбинация. Да, и аз Най-интересното е, че освен, че сте приятели, вие сте пяли заедно в църковен хор. Нека да бъдем по-скромни пяли. Аз съм и сон. Не, ето го. Сократ, Солист. той е Сократ. Да. Ето го, певеца. Ето го моят учител по църковно пеене, при който аз съм напоследък много нередовен, но професия и пътувания Много занимавам. неизвинени отсъствия имаш. Да, Но всъщност той е компютърен специалист. да, но Обаче и богослов. Да. Нали, Вие никой сте не оперен е... певец, обаче сте и преподавател по конна Поезда. езда. Да. Това са моят твоите преподавател. учители. Значи аз не се пред учители днес тук. твоите учители. И се чувствам Не зле, знам по какво. защото... По анатомия, може. Да, езда не е боготворен, защото е дива на Дива, Софийската разбира се. опера. Дива, да. Вие Да. сте. А- И най-истински Благодарим. смисъл. А той с него съм учил псалми. Неуспешно до този момент, защото изисква много време и Ти внимание. вярваш ли си? Разбира се, иначе няма да ги правя тия неща. Всички тук сме вярващи. Аз не виждам някой. Добре. който да. И обучението ми мина, т.е. започна, едва сега започва. Сигурно е много приятно да имате такъв приятел, защото можете да го гледате в толкова хубави постановки напоследък. Последно, Точно кое така. гледахте? Да няма. Прощална вечеря беше Прощална последното, вечеря. което И гледахме много в смешно, Сатиричния нали? театър. Да, и в ние името го също. гледате. И името и също. Разделям името. двойки по домовете. Него не съм гледала още. То как е? Красота. Красота. Той е преводача на тези текстове. Не, без разделям двойки. Без разделям Само двойки. името и прощална Името вечеря. и прощална вечеря на сцената на Сатиричния театър. Там той играе с друг свой много добър приятел. Двама приятели. Ани Вълчанова и Ники Ники Урумов. Урумов и Ана Вълчанов. Ние Да. сме все пак съученици. Както. За съжаление, Ники има представление в Силистра днес и затова не можа да дойде. Да, той не спира да пътува. Да. В тези три спектакъла Мишо се показва като един цар на интелигентната комедия. Да, Точно така. Да. защото човек би заподозрял, че той е силно драматичен актьор. Точно така. Гледайки- Има нещо Бъстър Кейтъновско в неговото хладнокръвие, в комичните ситуации, в които го поставя текста. Да си го припомним в една вече станала култова, мисля, че ще се изучава в надвис в кино специалността тази сцена. Много добра сцена беше тя. Близнаците го доведох. Какво ще го правим? Да отива. Защо му спомене, че ти слушаше опера преди тази сцена или... Опера... Да, пуска се малко по-нататък. По едно време. И има един момент, в който това пуска. Там едни неща. Много загуби този сериал, когато убиха героя на Мишо Билалов. Да. Те с Владо Пенев бяха толкова интересна двойка. Протагониста и антагониста, нали? Да. Наистина. На здравето травята. Ето, Да, да. ето. Не са оперни певци тук. Как? Именно да. Нищо случайно. Съжалявам, няма да се повтори. Но нужда от малко време. Госпожо Димова, вие как се отнесохте към това превъплъщение на вашия ученик? Нали? Очакваме, че човек иска да вижда своите ученици и се в ролята на положителните герои. Не съм от тях. Хареса ли ви Тя е той широко като... скроена. Хареса ли ви той като интелигентната мутра, перфидна Джаро в подприкритие? Хареса ми много. Много хубаво играеш. Убедителен беше. Бих Чак казала, се- че ако чак се такива ни замислих. бяха мутрите, щяхме да сме на друго място. Аз съм мутра мечта. Ти си мутра мечта. Ти си мутра класик. Ти си Класическа мутра. Тогава казваме за режисьора, че има добро попадение. Наистина това разпределение на Мишо в тази роля беше много добро попадение. Мисля, че и двамата с Владо сте пробвали и за двете, нали? Да, и двамата с Слава. Аз не бях убедителен като добрия.
Не знам Защо, защо. Мишо? Не ми се получи. Но виж, пристани богат, май пак е имало такова двоумение и ти се получи този път. Не мога да кажа, че винаги ще ми се получи. За сега държа измамата, че съм джентъл. Не. Но форматът е такъв, че трябва да бъдем добри. Плащат ми за това. Дали човек е добър, си проличава в крайна сметка на седлото. Да. Точно така. Защото има една поговорка, че коня прави от добрия човек благородник, а от лошия човек чудовище. Имаме такива примери. Тоест, вашите коне обичат Мишо. Да, моите коне обичат Мишо. А вие яздите ли? И аз ги обичам. Да, яздя, но не съм се качвала скоро, защото паднах много лошо. И малко ме хвана страх. Но язда, да. То при яздата Няма как да не не паднеш. се пита дали е кога. Да. Мишо мисля, че не е падал още. Сега смятам, че тук последния път, когато се събрахме без госпожа Димова, пихме виното на Иван. Много вино. Много бяхме пак... Много пяхме. Канцонети. Много хубаво вино. Нищо не ме боля. Канцонети пеят, да. Мен ме нямаше на този купон, в интерес на истината. Да. Но знам, че много са пяли. Лили отсъства. Евгений Онегин, да, ние така се запознахме с Мишо. Да, това Така е ли? Да. нещо, което аз гледах за втори път заради Лили. Умирам за този глас, за този човек и се радвам, че Мерси, са Мишо. заедно. Лили я виждам на езда, тя никога не се качва, но тя винаги идва Къде при него. яздите? На Славия. На Славия. Те Мишо се оказа голям талант. Може би заради огромната си физическа култура, все пак Да. втори дан по екидо не е нещо... Втори дан по Втори дан екидо. по екидо, да. Но вече не се занимава Изключителен с това. баланс. Занимаваш Разбира ли се, но се? по-рядко, разбира се. Изключителен баланс, прекрасно отношение към конете и няколко пъти са ме поздравявали колеги за неговата езда. Кога този човек се научи така да язди? Защото той се качва включително на един кон, който доскоро беше несменяем републикански шампион по обестка, което е подчинителна дисциплина и под Мишо изглежда все едно е готов за състезание. Да не С две избързваме, думи, викам. късливият човек, с Да не каквото и да се избързваме. захване, Аз ще говоря го само направи брилянтно. Вие гледахте ли Козата или коя е Силвия? Това е Не, нещо, не което можахме, не съм не гледал. можахме. Аз я Да. гледах. Коля гледа. Да. Потресаващ спектакъл. Нали? Потресаващ. И накрая катарзиса, който героя на Мишо преживява, ни разплака. Просълзени. Това беше истинско покаяние. Библейско покаяние. Там работиха те с самия Олби преди смъртта му, Едуард Олби. Да. И мисля, че това е оказало влияние върху теб, за да вземеш решението да се качиш на самолета и да, деца казва, след толкова дълги как години да кажа, свършиш имам България. някакъв невероятен шанс. Аз не обичам думата шанс. Мразя дума шанс, но как да кажа, подарък да се срещна с изключителни хора, като изключа тези хора тук. Нали? И да се срещна с Олби. Наживо, продължение на седмица в началото и след което около 15 дни, да говоря с този човек и да работя заедно с него. Нали? Това, срещата с такива хора, с всеки един, остават печат върху вас без абсолютно никакъв, как да кажа, там няма въпроси. Разбирате, те някои неща, които са завинаги. Срещата ми с него беше среща заедно и с Явор Гърдев, който аз не знаех, че е от моето училище. Той в този Това е клас не много бил. интересна история. Не е бил в този клас, не. Явор Гърдев всъщност Да. е видял Мишо именно на купона. На бригада, не. Да, на бригада. На в бригада класическата от класическата гимназия. И тогава аз с целия си, как да кажа, шутовщина му разказах, че съм му бил разказал, че един мой приятел обичал кози на село и такива неща. И той го е запомнил. Неговата глава, това е судяло. Говорили сме си вицове такива. Не, такива. Обаче в неговата, как да кажа, селективна памет, тя е изключителна. Това е останало Мръснички за толкова режисьорски години. мозък, да. Това е останало години наред. Не е истина. За да ми се обади след толкова години, след като аз въобще съм бил на другия край на света. И ти обаче прие. Ами, той първо каза, Той Едуард Олби... промени живота му, Явор, Едуард с Олби това идва. обаждане.
И той ме каза, аз все едно, като ми кажат Едуард Олби, Уилям Шекспир е на място. Или Харолд Пинтър, нали така? Да. Час. Викам, как така идва? Викам, да, ще бъде в България и едно от имената, които аз съм му предложил, т.е. твоето име, си ти ела да те види дали става за тази пиеса. Викам, изпрати пиесата поне да я прочета. И прочетах и в края на пиесата, когато той говори за този финал, аз казах, това е нещо, което аз ще направя. Нали? На всяка цена. Така че това беше срещата ми и с Явор Гърдев, и с... Още едно много добро представление с Явор. Нощна пеперуда. За мен това беше един абсолютен урок по актьорско майсторство. Аз съм актьорски син и така... Знаете за какво баща му се припомня кой е Николай Антонов в Театър София. Да. Все още играе в пиеса, мисля, че Уди Алън. Да. Да, дългогодишен актьор в Театър София. Ти беше но аз дълги години се запознах по богословска тема с него. Не се запознах с... По богословска. Причината беше богословска. Харесах един превод негов изключителен на Свети Григорий Палама. Благодаря. И го потърси. И когато го видях на живо, не можах да повярвам, че това е човека, който го е превел. Аз мога да свидетелствам, че когато се запознахме с него на живо, той беше по-притеснен от мене. И излезе, че все едно аз съм звездата. И той се запознава с мен и ми каза, аз съм твой голям фен. И аз какво да кажа при това положение? Тоест, Мишо, лошото от тая вечер, че това, което излъчваш от стола в Стани богат, интелигентност, ерудиция, аристократизъм, се оказа вярно. Ти го казваш, не аз. Съжалявам. Това е извода от днес. Много беше приятно. Сега ще се надявам да те видим. Аз първо искам да ти благодаря, че истинска... си се сетила, може би, за едни от най-ценните ми хора, нали, в тези, които познавам. Те не са много в България, нали, но едни от най-ценните, с които се виждам редовно, обичам да ги уважавам и обичам много. И ви благодаря, че дойдохте. Жулик будет воровать, а я буду продавать. Мама, я жулика люблю. Одесса, мама. Жулик будет воровать, а я буду продавать. Мама, я жулика люблю. Топает за мной, а мне нравится блатной. Что ты, дочка? Я жулика люблю. И припев. Жулик будет воровать, а я буду продавать. Мама, я жулика люблю. Одесса, мама. Менты ходят, жулик спит, а мое сердце так болит. Мама, я жулика люблю. И припев. Жулик будет воровать, а я буду воровать. Мама, я жулика люблю. Где блатные? Там и я. Все блатные, пол моя. Мама, я жулика люблю. И припев. Жулик будет воровать, а я буду продавать. Мама, я жулика люблю. И още веднъж. Жулик будет воровать, а я буду продавать. Мама, я жулика люблю.